Ще вляза в майка ти. Ила само ти, бе, ила! Ила ти, бе! На почивки ще ма бия, майка ще има! Ей, пути! Къде се намираш да идвам, бе? Къде се намираш, бе? Айде! Един по един ще вреда, един по един ще вайба, после майка ви ще еба. Един по един ще ви бие, после ще ви ба. И накрая и двамата ще го дадем на майка ти и ще я зарадваме, човек. Ила като си голям мъж, ила като си голям мъж, ила кажи ми го това на мене. Ила ти жамочите, бе! Един отзад, един отпред и тя ще се радва като малко детенци с голяма шкембенци. Да изсъкнат кокалите, да изсъкне всичко! Само не е прането майка ти да еба долна да еба. Искаш ли да си полафим? Кажи ми, бе! Кажи ми, бе! Аре, ще имаш трета сестричка. Има още една, за която не знаеш. Педерас Долен, кажи ми къде си да дойда да се видим, бе! Ами ама, звучиш ми на путка. Това е вината, че го дадох на майка ти в устата. Майка ти ли? Къде си? Кажи ми аз къде да дойда. Кажи ми. Ей, какъв е проблем? И баба ти и бах, и цялото семейство и бах. Я у нас. Той ти живееш при сестра си и майка си и те те гледат, ама... Ама аз като ти е бах, твоята, какво стана? Нищо, излезна едно нископослано копеле, като тебе, такова. Ти го дам драгон дилдото отзад. Ще еба майка ти. Ела някъде, ела някъде. Когато ще го дам на майка ти в козет.